Уважаеми зрители, за баскетболистите на Черно море тича новият шампионат, започва днес. Първи матч за момчетата на Жоро Давидов в Националната баскетболна лига. Срещу Балкан играят, ето тази команда в зелено. Моряците стартират с домакински двубой. Участието си в тази годишното първенство, изпълнено с много надежди. Много нови качествени състезатели, добра подготовка, добре изиграни контроли и доказано до този момент, че отбора има потенциал да се бори за нещо сериозно в шампионата. Ники Стоянов, възпитаник на Варненската школа, Цветомир Чернокожев и родни първи са баскетболистите, които пристигнаха от отбора на Спартак Плевен в състава на моряците. Това са трима нови. Добавям още Джон Флор Диас, който идва от рилски спортист, и Дъхлан Граф, който е чисто ново попълнение не само за варненския тим, а и за баскетбола в България с дебют на българската баскетболна сцена. Ето го и клубния бос Георги Ганчев, който пристига с шапката и ще вземе мястото си в ложата. Така че желанието на всички е да наблюдаваме добър баскетбол, качествени изпълнения и някъде по възможност отбора на моряците да се навести в зоната на медалите. Това си пожелаваме, а дали ще стане реалност, ще покаже времето.